Хей, хора тук! Наполеон Бонапарт е един от най-влиятелните хора в историята на човечеството и не е нужно да ми вярвате на думата. Това е заключението, направено в книгата от 2013 година «Кой е по-велик», която подрежда историческите фигури по реда на тяхното значение. Около 100 милиарда членове на нашия вид, които са живели и умрели до днес. Наполеон Бонапарт е на второ място. Французина се намира в религиозен сандвич между Исус Христос и пророка Мухамед. Наполеон най-вероятно е най-известен днес със своята брилянтност като генерал. Той води войските си през повече от 80 битки, печеляйки удивителните 90% от тях. Никога генерал в записаната история не може дори да се доближи до тези числа. И не е преувеличено да се каже, че той е може би най-великият военен гений, който някога е живял. Но неговата история може да ви изненада. Например, знаете ли, че най-известният французин в историята дори не е говорил френски, докато не е станал на 10 години? Или че почти се е отказал от военната си кариера, за да пише дръзки любовни романи? Нито пък аз. А има и още. Когато не тероризира останалата част от Европа, Наполеон намерил време да посредничи при най-голямата сделка в историята на недвижимите имоти. Случайно помогнал на човечеството да преведе египетските иероглифи и да прокара правни, економически и образователни реформи, които буквално променили света. О, и един от неговите далечни роднини бил озвучаващият актьор, който изиграл готвача Луи в Малката русалка. Мисля, че това всъщност може да е любимият ми произволен интересен факт на всички времена. Наистина няма друг начин да го кажа. Наполеон Бонапарт е живял един от най-невероятните животи в историята. Ето как, между другото. Наполеон е роден на френския остров Корсика на 15 август 1769 година. Добре, казвам френски остров. Само три месеца преди Наполеон да извърши първото си успешно военно настъпление през родовия канал на майка си, Корсика е била независима суверенна държава, нападната от французите. След като я купили от бившите и собственици Република Генуа и повечето от местните жители разбираемо, не били много щастливи от това. Въпреки че била бременна в шестия месец, майката на Наполеон заедно с баща му се присъединили към съпротивата на Корсика, борейки се в Кървавата война срещу френските нашественици. Повечето историци смятат обсадата на Тулон за първата му голяма битка, но моля да се има под внимание, че бебето Наполеон участва в Първата си война като зародиш. Това се оказва една от малкото загуби в кариерата му. Франция била най-богатата и населена страна в Европа по това време, и курсиканците никога не са имали шанс. Но настроенията против французите останали високи сред голяма част от населението, включително младия Наполеон. Поради което той не бил много доволен, когато на 9 години баща му го изпратил в луксозен френски пансион на континента. Била голяма промяна за Наполеон, и той абсолютно го мразел от техническа гледна точка. Той не можел да се почувства по-чущ което не е толкова изненадващо, като се има предвид, че той всъщност не говорел френски, само курсикански и италиански. Той усвоил жаргона доста бързо, но никога нямало да загуби курсиканския си акцент, дори като възрастен. Година по-късно спечелил стипендия за престижната военна академия в бриен Люшато, и го презирал толкова, колкото мразил интерната. Съучениците му до един били синове на френската аристокрация, докато самият Наполеон произлизал от древно италианско благородно семейство Семейството му в никакъв случай не било богато. Той завършва военно училище на 16 годишна възраст и получава първото си назначение в армията, като втори лейтенант в артилерийска част, която освоява бързо и не след дълго, той бил един от най-способните войници в своята част. Но повишенията, които смятал, че заслужава, никога не идвали. Френското общество по онова време се основавало на строга иерархия. Първо идва църквата, после аристокрацията – и накрая обикновените хора. А Наполеон технически бил част от аристокрацията. Но ако искаш да достигнеш най-висшите позиции в армията, трябвало да чакаш. Без значение колко силено работил или колко добър бил Наполеон, винаги щял да бъде възпрепятстван от своето наследство. Или поне за това той се борил, но след това се случила френската революция. Социалната иерархия, управлявала френското общество от векове, била разкъсана на парчета докато революционерите свалили монархията и лишили аристокрацията от техните привилегии. Крал Луи XVI и съпругата му Мария Антуанета получили по една гилотина и Франция била обявена за република, управлявана от политици, избрани с гласовете на народа. Френската революция очевидно не била излъчена по телевизията, но все пак се разчува и когато останалата част от Европа чува какво се случва във Франция, всъщност не били много доволни. Повечето страни в Европа имали собствени монархии и аристокрации, и революционните идеи, идващи от Франция, представлявали екзистенциална заплаха за всички тях. И така, уважаемите лидери на Европа решили да разрешат идеологическите си различия, като се объединят за развитието на културата. Просто се шегувам. Те влизат във война. Великобритания, Свещената Римска империя, Португалия, Прусия, Сърдиния, Испания и няколко други държави сформирали коалиция, за да нанесат съкрушителен удар на революционна Франция. Войната на първата коалиция започнала. За един средностатистически французин, на който е обявил война половината континент, вероятно е било доста страшно, но за Наполеон Бонапарт сякаш коледа дошла по-рано. Внезапно се появило масово търсене на способни военни, които да поведат френската армия срещу безбройните и врагове. И дори не било необходимо да се явявате на интервю, за да получите работата. Първият му опит за лидерство идва през 1793 г., след като роялисти бунтовници, подкрепени от британски и испански кораби, превземат пристанището на град Тулон. Наполеон измисля смел план да освободи града, като штурмува крепост на хълм в средата на нощта и обърна уръдията си към корабите на коалицията, блокиращи пристанището. Той сам води атаката, като взел щик, за да се противопостави в процес. Но планът проработил добре. 24 годишният Наполеон току-що бил спечелил първата си значима битка и светът получил своят първи поглед върху това, на което е способен най-големият военен гений в историята. Наполеон е повишен в бригаден генерал, но точно когато изглежда, че великите му военни амбиции най-накрая ще бъдат изпълнени, има нанесен значителен удар. Първото му назначение е да потуши роялистският бунт в Западна Франция, но той смятал, че задачата е под значителните му таланти и затова той направил това, което прави всеки възрастен мъж, когато се сблъска с работа, която всъщност не харесва. Той се преструва на болен. Той бил толкова ядосан, че дори е опитал дива промяна в кариерата си, пишейки дързък романтичен роман, в който главният герой имал поразителна прилика с самия Наполеон. Той бил премахнат от списъка на наличните генерали на френската армия и за известно време изглежда, че военната му кариера е приключила, преди да е започнала наистина. Но това се променило през октомври 1795 година, когато 25 000 войници започнали опустошително нападение срещу град Париж. Тези войници не били британци, не били нито португалци, нито пруси. Всъщност армията не принадлежала към нито една от коалиционните нации. Било огромно френско-роялистко въстание с намерение да свали новото правителство и да възстанови монархията, ако то било успешно. Френската революция приключила с само 5000 републикански войници в столицата по времето, когато защитниците били числено превъзхождани 5 към 1 и за да направят нещата още по-лоши, нямало кой да ги ръководи. Почти всички висши офицери в армията са били членове на аристокрацията и много от тях са избягали при избухването на революцията. Но за късмет един обещаващ руманист на име Наполеон Бонапарт се оказва в Париж по времето, когато е помолен да се присъедини към битката и той се съгласил само при едно условие – да му бъде дадено командване. Той имал по-малко от 24 часа, за да направи своите приготовления, но той успял да концентрира разумно хората си в важни точки по улиците около двореца, седалището на новото правителство, и издигнали артилерия в стратегически точки, за да създадат зони за убийства. Роялистите започнали първото си нападение в ранните часове на сутринта на 5 октомври, и когато битката започнала, Наполеон бил точно там, в разгари, оставайки на фронтовата линия дори след като коня му бил застрелян изпод него. Неговите набързо сглобени отбранителни позиции били толкова ефективни, че не само се задържали, но той загубил по-малко от 100 души, тъй като убедително победил значително по-голямата роялистка армия. И точно така той преминал от гневно романтично предложение към спасител на революцията, все още само на 26. По времето, когато Наполеон е повишен в главнокомандващ, и му е дадено пълното командване на френската армия в Северна Италия. Той вижда за първи път чисто новата си армия през март 1796 година, но това, което вижда, не е особено окоръжаващо. За 13-те полеви армии под френски контрол по това време, Наполеон бил с далеч най-слабата. Войниците му били недохранени, лошо оборудвани и повечето от тях не били получавали заплати от месеци. Моралът бил толкова нисък, че няколко части се разбунтували и много други били на ръба. От 63 000 войници при Наполеон, само 38 000 се смятали за готови за битка. И за да влушат нещата, Северна Италия била коалиционна крепост с австрийски и сърдински армии, гъмжащи навсякъде. Въпреки състоянието на войските му, Наполеон изненадал всички, като започна офанзива само две седмици след пристигането си в Италия. За да превърне дрипавата си банда от бунтовници наемници в смъртоносна бойна машина. Защото в първата си битка като пълноправен генерал, той напълно заличил обединена сърдинско-австрийска армия на 30 мили западно от Генуа. 35 хиляди вражески войници били мъртви, а Наполеон загубил само 200 души. През следващите 12 месеца, командвайки това, което се предполага, че е най-слабата полева армия на Франция срещу по-опитни генерали в територия, където бил значително превъзхождан, Наполеон при абсолютен рампейдж, спечелвайки 19 от своите 21 битки. Коалиционните сили били толкова разбити от генерала Новобранец, че били принудени да поискат мир, отстъпвайки контрола над Северна Италия на французите. Наполеон сложил край на войната на първата коалиция почти изцяло сам, като накарал всички съюзници с изключение на Великобритания да хвърлят кърпата – подписвайки договора от Кампо Формио, който остави от двамата най-големи хулигани на европейската площадка да правят това, което умеят най-добре, наличайки се с груби имена през Ламанша. След една особено пикантна обида, която вероятно включвала жабешки будчета или нещо подобно, французите за кратко обмисляли пълно нашествие, водено от Наполеон. Но след месеци на планиране той е стигнал до заключението, че не разполага с достатъчно кораби, за да се справи с могъществото на кралския флот, поне още не. Това му оставя два избора – да седне и да бъде мирен за известно време или да намери някой друг, който да победи. Избърт му на цел Египет изглеждал малко случайен, но Наполеон имал хитър план. В началото на 19 век Великобритания била една от най-богатите страни на земята – и голяма част от тези пари в брой идвали от британска Индия. Британски търговски кораби извършвали пътувания до субконтинента, като плавали около Африка, но комуникацията между двете нации обикновено минавала през Близкия изток, поради простата причина, че така било много по-бързо. Да нахуе в Египет било двоен удар. Не само щял да наруши връзките на Великобритания с Индия, но също така щял да осигури отправна точка за бъдеща френска инвазия. Що се отнася до плановете било доста смело, но когато Наполеон го изложил пред френското правителство, то се съгласило с това толкова бързо, че било почти малко подозрително. Виждате ли, до този момент Наполеон не бил само най-смъртоносното уръжие на Франция. Той бил и национален герой. И това била потенциално опасна комбинация. Слуховете започнали да се разпространяват, че рано или късно младият генерал ще направи опит да завземе властта. Като го изпрати в Египет за година или две, републиканското правителство се защитава толкова, колкото и нанася щети на британците. На 19 май 1798 година Наполеоновата египетска инвазия започва. Група от около 40 000 мъже отплава към Северна Африка, но не били само войници на борда на тези кораби. Наполеон наскоро бил избран във Френската академия на науките и той осъзнал, че тази нова роля му дава възможност да представи инвазията си не като война за експанзия, а като експедиция на просвещението. За да изглежда всичко малко по-легитимно, той взема близо 200 учени със себе си за пътуването. Флотата костира в Египет на 1 юли 1798 година, бързо превземайки град Александрия. Оттам Наполеон марширува около половината от неговите сили през пустинята до Кайро, където намери от 40 000 ядосани османски войници, които го чакали около пирамидите. До този момент всички в Европа били разбрали, че Наполеон всъщност е доста опасен и не бива да се забъркват с него, но това не било Европа. Войниците на османците нямали представа с кого си имат работа и тъй като превъзхождали враговете си две към едно, те съвсем разбираемо очаквали лесна победа. Но всъщност битката за пирамидите била една от най-едностранните битки в историята на войната. Османската кавалерия била легендарна и изправен пред вълна след вълна от удари, Наполеон небрежно измислил чисто нова тактика, подреждайки своите стрелци в огромни правоъгълници, така че да не могат да бъдат обградени. С цената на само 289 френски живота, повече от 10 000 османски войници били убити и Египет принадлежал на Франция. Не че Наполеон можел да се наслаждава на последната си абсолютно нелепа победа дълго, защото се оказа, че британците са знаели за неговият малък план за нашествие през цялото време. Те просто не били сигурни кога точно Наполеон планира да нахуе, така че изпратили контрадмирал Хорейшио Нейлсън да отиде и да разбере – начало на голяма собствена флота, Нелсън бил прекарал предходните два месеца, подскачайки из Средиземно море, като DVD Screen Saver на кораб Спасител. И така, на 1 август, той най-накрая намерил френския флот, закотвен на 20 мили северо от Александрия. Последвалата схватка била до някъде едностранчива, така както и битката при пирамидите, само че този път на французите им сритали задниците. Флотата била почти изцяло унищожена, оставяйки армията на Наполеон в капан в Египет. Тъй като прибирането у дома вече не било опция, Наполеон решил, че може да направи още малко завоевания. Така че той натиснал на изток в Османска Сирия, превземайки няколко крайбрежни селища по пътя, но напълно откъснат от Франция, той нямал средства да снабди армията си и жертвите се увеличавали. Нещата се влушили още повече, когато избухнала бубонна чума която убила стотици войници и френската армия в крайна сметка била победена, след като се опитала и не успяла да превземе град Акра. Добрият генерал знае кога да се оттегли и точно това направил Наполеон след това, но без никакви кораби нямало къде да се оттегли. В крайна сметка той напуснал Египет тайно, измъквайки се на малък кораб посред нощ. Армията му дори не знаела, че Наполеон е тръгнал. О, а спомняте ли си тези 200 учени, които той доведе със себе си? Ако се чудите какво са правили докато се случват всички тези глупости, те са били заети да правят това, което се смята за една от най-великите археологически находки в историята. Докато укрепват защитата на Форт Джулиан на западния бряг, те откриват странна скална плоча, покрита с древна писменност, вградена точно в една от стените, известни днес като розетски камъни. Това по-късно ще се окаже ключът към дешифрирането на древни иероглифи раждащи областта на египтологията в процеса. Така или иначе, Наполеон пристигнал обратно във Франция през октомври 1799 г. за да открие, че цялата страна се е побъркала в негово отсъствие. Когато останалата част от Европа е разбрала, че френската специална научна операция в Египет е била всъщност пълно нахлуване, те решили да сформират друг екип, който започнал войната на Втората коалиция. Но този път с най-добрия си генерал в Египет, който кара османските войници да молят за мумиите си, Франция губела много. Общественото мнение се колебаяло и новото френско правителство било на ръба на краха. Една от най-силните страни на Наполеон като генерал била да се възползва от слабостите на врага, но се оказало, че той е също толкова добър в експлуатирането на слабостите на собствената си страна. На 9 ноември 1799 г. той събрал най-близките си съюзници и свалил френското правителство в Аудар, като се самозназначил като първи консул и владетел на Франция. Френската революция официално приключила и вместо всемогъщ монарх, Франция сега имала всемогъщ Наполеон на чело. И първата му задача била да пресече тази досадна втора коалиция. Докато той се въртял из Египет, австрийците се били промъкнали обратно на територията на Франция в северна Италия. Може да предположите, че сега, когато Наполеон е владетел на Франция, той ще да остави мръсната работа на своите генерали. Той лично ръководи огромна армия на швейцарските алпи, промъквайки се срещу значително по-голяма австрийска сила, която обсаждала Генуа. Оттам нещата вървели доста предсказуемо. Наполеон спечелил поредица от битки, въпреки шансовете и две седмици по-късно войната на втората коалиция приключила. Този път дори Великобритания се съгласила да се оттегли. За първи път от повече от 10 години Европа била в мир. Спойлер alert, това не е продължило много дълго. Без вражески армии, които да го смущават за момента, Наполеон имал време да навакса малко в Париж. Това бил първият шанс за френската публика да види какъв е бил легендарният генерал в управлението – и се оказало, че той е бил много впечатляващ през годините си на власт. Наполеон напълно революционизира почти всеки аспект на френското общество. Той въвежда Наполеонов кодекс, който цялостно реформира и кодифицира гражданското право в цяла Франция за първи път. Той модернизира училищната система, подобрявайки значително броя и качеството на училищата. Той създал банката на Франция и преработил данъчната система, за да помогне на нацията да се възстанови от економическата криза сред революцията. И той модернизира Париж почти до неузнаваемост. Но преди да го наречем най-великият лидер някога, имало по-тъмна страна на управлението на Наполеон. Повечето от реформите, които той въвежда, се отнасят само за около половината от френското население. Половината с пениси. При Наполеон жените загубили много от основните права, на които се радвали по време на монархията. Тогава имало робство, а Френската революция се основавала на идеята, че всички хора са равни и едно от основните постижения било премахването на робството в цялата империя. Но Наполеон тихо мълком го въвежда в Френските Кариби, за да помогне за ускоряване на плановете му за колонизация в новия свят. Въпреки тези големи недостатъци в очите на французите, половината от тях Наполеон не може да направи нищо лошо и очевидно се съгласил, защото през пролетта на 1802 той си придава малко повишение от първи консул до първи консул за цял живот. Мирът в Европа също дава време на Наполеон да се захване с новия си сайт-хъсъл недвижимите имоти. И когато казваме да се захване, имам предвид, че той продава над 800 000 квадратни мили земя на САЩ, в това, което било и все още е най-голямата сделка с недвижими имоти в човешката история, известна днес като покупката на Луизиана. Тя грубо отвоила размера на Съединените американски щати и променила хода на световната история в процеса. Обратно в Европа, напрежението между Франция и Великобритания нараствало. И през 1803 г. британците решили да намалят любовната игра и обявили война. Войната на Третата коалиция започнала. Въпреки, че като начало тази коалиция била съставена от добре, просто Великобритания, те наистина мразили французите тогава. До този момент Наполеон бил или най-великият жив човек, или най-големият задник на планетата. Зависело най-вече от това дали си французин или не. Дали имаш пенис. Така или иначе трябва да е имало доста задници в лагера му, защото по време на наполеоновото царуване, той оцелява след поне 30 опита за убийство и всички тези хора, които се опитали да го убият, го накарали да мисли какво ще се случи с Франция, когато той умре. Консул за цял живот било страхотно, но Наполеон не искал просто да управлява, докато е жив. Той искал да управлява вечно, и това означава, че е време за ново повишение. През декември 1804 г. в една от най-пишните церемонии, на които някога сме били свидетели, Наполеон Бонапарт се коронясал за император на Франция. Новата длъжност не увеличава непременно властта му, която вече е абсолютна, но означавала, че той може да прехвърли титлата си на синовете му. Когато той умре, наследството му било уредено. Сега напълно еволюирал в император, Наполеон Бонапарт започнал да си играе на покемон с страните от Европа, Игращи ролята на Тим Рокет. Това били коалиции 3, 4 и 5. И Наполеон ги победил също толкова лесно, както и първите две. За да си помогне да се бори с това, което сега било континент, обхващан от войни, Наполеон по същество изобретил концепцията за масова наборна служба, привличайки нови войски от цялата непрекъснато разширяваща се Френска империя. В своя пик неговата армия съставлявала около 600 000 мъже, почти три пъти повече войници, отколкото имала британската армия по това време. Такава голяма сила била абсолютен кошмар за контрол в дните преди радиото. Така че Наполеон излиза с напълно нов начин за организиране на войските си. Той е разделил армията си на отделни подразделения с смесено оръжие, които функционират като мини армии, способни да действат независимо, в резултат на което – гигантската армия на Наполеон е значително по-бърза и много по-гъвкава от всяка друга армия. Европа била безсилна срещу него. По време на неговото управление той заличил свещената Римска империя, династия, която била на повече от хиляда години. Победил мощната Австрийска империя, не по-малко от 4 пъти. Изпечелил безброй битки, когато е числено превъзхождан и превъзхождан с оръжие, често търпейки по чудо незначителни загуби. До 1812 г. Френската империя обхваща по-голямата част от континента. И Наполеон е поставил множество членове на семейството си на различни тронове из Европа. Но има двама забележителни отсъстващи от нарастващата му колекция от държави Великобритания и Русия. През 1805 г. бил унищожен комбиниран френски и испански флот в битката при Трафалгар, и Наполеон така и не успял да го възстанови, което означавало, че нахуването в Великобритания вече е почти невъзможно, така че той насочил вниманието си към Русия вместо това. На 24 юни 1812 г. половин милион френски войници марширували към Русия. След повече от десетилетия е гледане как Наполеон сритва задниците на всеки, който се осмели да го предизвика, руснаците имали абсолютно нулев интерес да се опитат да го победят на бойното поле. Човекът очевидно бил непобедим. Вместо това изпълнили нов тип военна маневра, която не била прилагана в останалата част от Европа до този момент. Отстъпление. Докато отстъпвали, руснаците изгаряли всичко, което може да бъде използвано от френската армия. От сгради до ниви и ключова инфраструктура, което поставило огромно напрежение върху линиите за доставки на Наполеон, които само се влушавали, колкото по-навътре в руската територия навлизала френската армия, не им помогнало и че условията били ужасни. Лятото на 1812 година било необичайно горещо и съчетано с дългите форсирани маршове и липсата на храна, наполеоновите войски, много от които били наборни от цялата империя, започвали да напускат бойното поле. Докато руските армии си проправали път все по-дълбоко в своята територия, армията на Наполеон отслабвала. По времето, когато руснаците започнали да се бият по време на битката при Бородино, той бил числено превъзхождан, той спечелил както винаги, но този път френските загуби били огромни. Все пак победата позволила на Наполеон да окупира Москва, което означава, че той направил невъзможното и победил Русия. Имало само един проблем. Никой не бил казал на руснаците. Наполеон чакал търпеливо неговия победен враг да поиска мир, но те всъщност не направили нищо. И френският император бил оставен да обикали из Москва. Докато дните се превръщали в седмици, той бавно започнал да осъзнава, че е направил огромна грешка. Усъкътената му армия е на повече от хиляда мили от дума и по думите на Нед Старк зимата идвала. Ако той бил останал в Москва, той щял да бъде в капан и за това той направил единственото нещо, което можел – да се оттегли. За съжаление до този момент зимата не просто идвала, а вече била кървава навсякъде, където Наполеон трябвало да марширува в Русия. В разгара на лятото и сега в разгара на зимата хората му нямали провизии за тежките условия на отстъплението десетки хиляди умрели от студ, глад или болести и десетки хиляди били убити от руските набези. От половин милион войници, които марширували в Русия през юни 1812, само 40 хиляди успяват да се измъкнат живи. За първи път от повече от десетилетие, непобедимият Наполеон Бонапарт бил слаб, знаеки, че враговете му чакат удар. Той се втурнал обратно към Париж, за да събере бързо нова армия. Готвил се да събере сила от над 350 000 мъже, но те били предимно новобранци. Трудно е да се проследи, но до този момент Европа обединила шестата си коалиция, за да се опита да се справи с проблема с Наполеон. Този път съставена от Прусия, Русия, Испания, Португалия, Швеция, Обединеното кралство и няколко по-малки германски провинции. Въпреки, че бил значително превъзхождан и командвал неопитна армия, Наполеон използва целия си гений, за да постигне няколко големи победи срещу съюзниците. Но това не било достатъчно. С атаките, идващи на множество фронтове и голяма част от френската армия в пълно отстъпление, Наполеон в крайна сметка бил победен в битката при Лайпцик. Той в крайна сметка бил принуден да абдикира и Луи XVIII, брат на предишния наскоро гилотиниран крал, заел трона. Наполеон бил изпратен в изгнание на остров Елба, като знак на уважение или, вероятно, просто за да го ядосат. Съюзниците го нарекли император на новото му владение. Каквато и да била мотивацията му, Наполеон приел тази роля сериозно, въвеждайки обичайните си широко обхватни реформи. Само за 9 месеца той създал мини армия, флот, инвестирал в инфраструктурата на острова, въвел модерни замеделски методи, създал желязна мина и актуализирал правната и образователната система на Елба. Но след като контролирал по-голямата част от Европа, Малък остров никога нямало да бъде достатъчен. Водейки микроармия от 700 мъже, той предприел десант към Франция на 1 март 1815. Дори водени от легендарния Наполеон 700 мъже трябвало да представляват нулева заплаха за Франция, но новоиздигнатият крал направил фатална грешка и изпратил огромна армия за да унищожи Наполеон веднъж за винаги. Огромна армия съставена от войници, които напълно обожавали своя бивш генерал. Армията на краля веднага сменила страната и започнала да марширува към Париж, Очевидно малко по-бавно учащ, Луи 18 изпратил една още по-голяма армия, за да победи Наполеон. И да, тя също дезертира. Кралят за кратко обмислил изпращането на още една армия, след което размислил обаче и избягал в Белгия. На 20 март 1815 г. Наполеон марширува в Париж начало на новата си армия. Кралят се върна. Останалата част от Европа отговорила на тази нежелана новина по единствения начин по който знаеха, като сформираха друга коалиция. Сега сме на седма, между другото. Само в случай, че си водите сметка. Наполеон направил всичко възможно да събере нова армия, но това просто не бил моментът и това го оставя с два избора. Или да се опита да защити Франция срещу идващите коалиционни нашествия, или да тръгне в настъпление. Както вероятно се досещате, той избрал последното, надявайки се да постигне някои бързи победи и да принуди съюзниците да поискат мир, за да може да се възстанови и това почти проработило. Той повежда по-голямата част от силите си на север в това, което тогава са наричали Обединено кралство на Нидерландия, а сега е Белгия, където се оказал силно превъзхождано от две коалиционни армии, една британска и една пруска. Да се бие с двете едновременно би било самоубийство, така че Наполеон разделил армиите, като изпратил по-голямата част от силите си между позициите им и оттамто е успял бързо да победи прусите. Но британската армия, командвана от херцога на Уелингтън, оказва ужесточена съпротива след като заема отбранителна позиция близо до града, който е дал името на битката – Ватерло, което дава на победената пруска армия достатъчно време да се прегрупира и атакува десния фланг на Наполеон, обграждайки французите. След спечелване на първите пет коалиционни войни, Наполеон вече бил загубил две поредни войни и този път нямало да има подли завръщания. Съюзниците били се получили от грешката да го пратят на остров Елба, този път не рискували и френският император бил заточен на остров Света Елена. Буквално един от най-отдалечените обитаеми острови на планетата Земя. Наполеон живял там до смъртта си на 5 май 1821 година на 51 годишна възраст. Той е погребан на острова, но през 1840 година тленните му останки са върнати във Франция и сега почиват под великолепните куполи на инвалидите в Париж. Историците не могат да се споразумеят как най-добре да категоризират забележителния живот на Наполеон. Според някои той е бил тиранин, който предал революцията, която го създала. Според други, той бил герой, който променил света най-вече към по-добро. Някои го гледат като жаден за власт мегаломан с намерение да завладее света. Други вярват, че той просто защитава френските интереси срещу безмилостната европейска агресия. След смъртта му, многото му реформи и иновации в юридическото образование, економиката. И гражданската администрация били възпроизведени по целия свят. Някои от тях остават в сила дори и днес. И нещо, което без съмнение е негово, почти свръхестествен военен гений. Трудно е да се обобщи колко забележителен е бил Наполеон, така че няма дори да се опитвам. Вместо това ще ви оставя с думите на човека, който най-накрая го победил. В годините след Лохер, херцогът на Уелингтън, бил помолен да изрази мнението си за това кой е бил най-великият полководец на епохата. Отговорът му бил прост тази епоха, в минали епохи, във всяка епоха, Наполеона. Благодаря, че гледахте.